Добро утро! Здравей, България! В минутите за 8, след 8 време за разговор с вицепремиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов. Добро утро! Добро утро! Имате интерес към темата, както и всички, да. Разбира се, ние за превозвачите. Затова да започнем с нея. Вашия евродепутат Ангел Джамбаски е много активен, но като че ли те не са големи оптимисти, че нещата ще минат? За съжаление, обществото се разбуди последните няколко месеца. А тази тема, господин Джамбаски, в Европарламента е поставя повече от 2 години. Вижте, нека си говорим откровенно. Крайно време да излеземе от тази приспивна песен и този наивен сън, че в Европа ни третират като равни. Истината е, че много от случаите, и започвам още с влизането ни в Европа, когато ни принудиха да закриеме първите 4 реактора на Козлодуй. Так му аз към енергетиката, ще без, да ви насочи. Без абсолютно никакво основание ни принудиха да закриеме първите 4 реактора на Козлодуй. За да могат всъщност всъщите тези наши партньори от Франция да си защитат инвестицията в съседна Румъния. За наша сметка. Тогава нашите политици клекнаха, свалиха гащите и клекнаха. След което Южен поток. Значи може Северен поток 2, но Южен поток не може. Сега с превозвачите. Идват и ти се усмихват по един, как да кажа, циничен начин. Тук става въпрос за печалба на българските фирми, т.е. за оборот в българските фирми от 14 милиона лева годишно. Бюджета на България, това е третото постъпление. Перо. Перо след енергетиката и туризма е транспортния бизнес. Да, ма сега знаете ли какво става? Десетки хиляди български шофьори. Да, да. Приходи в бюджета. И никой не го интересува това. Крайно време е да излеземе от този дълбок сън. Въпросът и да смятаме, е, че в Брюксел се грижи нещо за нашите интереси. Да, разбрах става това, което едно казвате. Предсакване на България за пореден път. Ами става. Да, ама сега вече, като ние сме един лидер тук и на Балканите, правиме такива действия, правим позицията ни, акциите ни се качват, твърди се, чрез, не само чрез председателството, чрез така политиката и действията на сцената на европейската така висша дипломация. И когато това правителство е поело такъв ангажимент към 120-130 хиляди до семейства, както се твърди, и ако не успее да го изпълни, какво става? Вижте, само ще довърша. Да говоря за двойни стандарти, цинизма. И с това приключвам темата. Мисля, че трябва да стане ясно на всички. По същото време, когато на срещата в София беше поставен въпросът за пореден път от българското правителство за интересите на нашите превозвачи, те започнаха ни обясняват, ами дайте ще го решиме септември, може би средата. Защо септември? Защото Австрия, следващия председателство на Съвета на Европа, на практика подкрепя тази политика, в която на практика предсакват нашите транспортни фирми. А и затова... се молиме да се занимаваме с този въпрос. Същото време обаче, когато става въпрос за големите инвестиции на европейски държави в Иран, тогава казваха, нека да бъдем всички солидарни. Значи, когато става въпрос за техните интереси в Иран, по отношение на опитите на американската политика на президента Тръмп да наложи отново санкции и ембарго върху Иран, тогава казаха, не, ние там имаме интереси и ние трябва да бъдем солидарни. Когато става въпрос обаче за българските интереси, за българските шофьори, няма нужда да бъдем единни и солидарни. И крайно време България да удари по масата. Това не може да продължава. Значи, те също имат интереси, България също има своя глас и трябва да им бъде казано ясно. Това, ма в прав текст, това ние го разбираме като един удар спрямо българската икономика. В следващ момент не очаквайте от нас солидарност, когато се касае за вашата икономика. Явно друг разговор не може да има. Това е истината. Ако ние продължаваме да се държиме мило, любезно, да кимаме разбиращо и да ги молиме, няма да стане. Аз затова ви питам, световната че има история, ли щета? Световната история не познава случаи. Световната история не познава случай голяма и силна икономически държава да се е трогнала от воплите и от интересите на по-малка държава и по-слаба държава, освен ако няма интерес за нещо друго. Ей, на нас дълго време дисциплината ни беше водещо качество в отношенията с Европа, а пък сега сме приятели и сме лидери. Това приятелско и поради тази ли? Причина това, питам... Това приятелско ли беше? А удара върху българската икономика Саецко злоби приятелски ли беше? А удара с Южен поток приятелско ли нещо ли беше? Ясно, и много сега, други неща по-древни мога да изборя. И аз затова ви питам, ако има проблем и българското правителство, което поема такива ангажименти да подкрепи и има такава заявка и такава претенция за позициите си в Европа в момента не успее, какво остава? Българското правителство подкрепя българските превозвачи, защото те са български превозвачи, плащат си данъците в България и хранят, както вие казахте, над 100 000 души.
На 100 000 семейства в България се хранят. Айде представете си какво се случи. Всъщност, това е целта. Целта е много проста. Тези 14 милиарда, около 7,5 милиарда евро, да отидат в джобовете на някои други външни компании. Да, и още това... нещо. И още нещо. Когато тези български компании фалират, защото никой не се интересува, че голяма част от тях имат да плащат лизинги, да си изплащат камионите, тези шофьори ще останат на улицата. Всъщност няма да останат на улицата. Тези големи фирми ще опитат да ги пренаемат. И това ще е цялата работа. Работа в чужбина. И какво ще се случи? Още няколко стотин, т.е. още няколко десетки хиляди или няколко стотин хиляди българи ще преселят от България в чужбина. И задавам поредния въпрос. А това добре ли е за България? Не е добре. Не ли то добре ли и за репутацията, включително на вас, които ни управлявате, да се каже така, поемаме една инициатива да помогнем, подкрепяме, но не можем. А пък иначе сме много силни в Европа. Това беше въпрос от самото начало, затова ви питах. Защото е в една сложна ситуация. Аз затова казах, че моето мнение, изразявам моето лично мнение, е, че България трябва да втвърди тона леко. Да, знам, ние не може да се опънеме до такава степен, че да кажем, както англичаните, напускаме Европейски съюз, но можем да втвърдим тона. И ето, пример, аз ви казвам, сега предстоят проектите за модернизация. Аз лично много се замисля, когато става въпрос за компании от тези държави, които днеска прецакват нашия бизнес. Защо аз пък ще им помагам на тях да си реализират печалбите в България? Нека да минем на тази тема за модернизацията, защото тя е много интересна. Сега да, след посещението, да, добър пример, дадохте ви, разбрахме, ще вървим по това по-внимателно. След посещението на президента и на премиера в Москва се заговори за нова страница в отношенията. Ето, говорим за енергетика, която е част от и елемент от националната ни сигурност и така нататък. Въпросът ни е, променят ли се приоритетите по отношение на политиката на отбраната в това отношение? Представлява ли Русия заплаха за националната ни сигурност? Вижте, значи аз винаги съм казвал съм го от много години, което ми е косвало разни обвинения от папагали, повтарящи клишета, че съм бил някакъв русофил. Аз не съм русофил, аз съм български политик и смятам, че български интерес е над всичко. Без да си играем с клишета. България има интерес от развиване на отношенията си с Русия. Има интерес, защото буквално през Черно море ние сме съседи. Няма да се връщам исторически. Буквално защото немалка част от парите, които влизат в нашия туризъм, са от руски граждани. И така нататък, и така нататък. Тоест, в областта на енергетиката, освен традиционно развиване на отношения, ние трябва да ги съживим. И по отношение на Белене, и по отношение на... Така. Но налага ли това някои промени в приоритетите ни относно военната стратегия? Не налага никакви промени. Не налага никакви приоритети. Ами България, защо ще ви... България е член на НАТО, България е член на Европейския съюз и аз винаги съм го казвал. Ако някой застрашава нашата национална сигурност или, примерно, застрашава нашата териториална цялост, ние трябва да отговорим с всички възможности, които имаме. Нека да не бъркаме икономиката със сигурността. Така ще ни уважават повече. Сега... Без да повтаряме клишета, ми задавам въпроса. Да. Германия лош съюзник ли е на НАТО? Не, напротив. Една от най-големите и силни, добре модерни въоръжени армии. Обаче това пречи ли да се изгражда Северен поток 2? Не пречи. Добре, друго въпрос ще ви задам. Унгария лош съюзник ли е в НАТО, когато изгражда атомни централи с руски реактори? Турция, не, да не бъркаме економика. Турция лош съюзник ли е на НАТО? Турция дали е лош съюзник на НАТО? Най-малкото, което трябва да се каже, че Турция последните една-две години предприема политически ходове и в Близкия изток, и в региона, които най-малкото, дори да вземе конфликтите и напрежението между Турция и Гърция, създават доста въпросителни. Търпи ли санкции за това? Продължава да е член на НАТО. Купуваш ли си въоръжение от Русия? Някой друг може ли да го направи като член на НАТО това? Питам ви, защото виждам, че света се променя по особен начин. И като говорите за двойния стандарт в бизнеса и в бизнеса с военната така. Да, аз обаче ви казах, когато се налага да ремонтираме нашата бойна техника, която имаме, мен не ме интересуват клишетата. Аз няма да сваля българската авиация на земята, защото някой решава, че тъй като е руска, не трябва да я ползваме и не трябва да правим договори с Русия за доставка на резервни части, за да си ги ремонтираме. Това за ремонтите. Но ако решат да ни продадат те изтребители, ще си купим ли? Няма как да решат да ни продадат изтребители, защото политиката в Европейския съюз на всички държави е поддръжка на старата техника, но закупуване на нова с общ стандарт. Ама затова ви питах за Турция, защото тя не закупува нова с общ стандарт. Да, купуване съвместима, както до сега са ни преподавали с тази на НАТО. Турция има достатъчно бойна техника и тя търси и друга. Докъде и как ще стигнат сделките между Турция и Русия и въоръжените сделки, това е друга тема. Определено тук става просто за геополитически интереси.
геополитически интереси, които се защитават включително с похарчване на едни пари за едно въоръжение. Тоест, купуваш ти за няколко десетки милиарда една руска техника и печелиш едно партньорство или едно приятелство в един регион, в който имате общи интереси. Нека така да ги разглеждаме нещата. Тази наша стратегия 2020, която си спомням, че беше приета, трябва ли сега да се преразглежда по някакъв начин? Има ли нещо там, което в контекста на новите ни взаимоотношения с Русия, на този променящ свят, за който маркирахме някои от штрихите, не е актуално? Вижте, България и работата на всяка една армия е да се готви за най-лошият момент, който може да настъпи. Тоест да води военни действия за защитава страната си. Всяка армия се готви за това. Лично аз обаче смятам, че голямата опасност за националната сигурност на България не е от Русия. Голямата опасност за националната сигурност на България се нарича ислямски радикализъм и тероризъм. Това нещо, което от години наред залива Европа. Нещо, което продължаваме да го подценяваме. Ако погледнете конфликтите последните, сега да ги изчисля горе-долу 50 години, като да почнем от виетнамския конфликт, минеме в югославския конфликт, войната в Ирак, сирийския конфликт, в Либия проблемите и така нататък, ще видите, че не се водят конвенционални действия. Сблъсък между два големи блока, военно-политически, не вярвам да има. И това е моята прогноза. И въпреки това ние бяхме фиксирани изключително много по източната ни граница, до степен, в която, когато настъпи вълната с мигрантите, мнозина твърдяха, че първи приоритет трябва да бъде тази сухопътна граница, а не непрекъснато да правим учения по източната и да се очакваме врага. Учения по източната граница правиме съвместно с нашите партньори от НАТО. Да. И когато те са планирани, ние ги правиме. Защитата на границата ни, сухопътната ни граница е по отношение на нелегалните имигранти. Слава Богу, въпреки сезона, който се очертава като подходящ за преминаване на границата, движение по границата няма. Но това не означава, че при поредния конфликт някъде в Близки изток отново няма да тръгнат стотици хиляди или милиони нелегални имигранти. И сега Веселин Марешки, който чита всичко това и казва, няма проблеми никъде. Въобще ние живеем в един свят, в който не е необходимо да се хвърлят такива жестоки пари и милиарди за въоръжаване. Той поиска, между другото, излизане от НАТО, спомните референдум, си спомните, че искаше. Сега иска мораториум. И в интерес на истината и така протести иска и оставката ви, ако случайно продължи тази процедура по... Сега първо ще започна с така малко по-веселата част. Аз няколко пъти казвам, аз съм доктор по международни отношения, не съм по психиатрия. Но на всички подобни хора мога да препоръчам във военно-медицинска академия, има добри психиатри, мога да им препоръчам преглед и съответното лечение. Това е глупав популизъм. Няма държава в Европа и в света, която не поддържа собствената си армия. Най-малкото на подобни популисти бих споменал българската поговорка. Който не храни своята армия, храни чужда армия. Няма как с подобна философия 25 години проблемите в българската армия бяха загърбвани. Сега не ни трябва това, следващата година ни трябва онова и в един момент се натрупват много проблеми за решаване. И те не са свързани само с материалното възнаграждение на военнослужащите. Както знаете, отделихме 105 милиона, увеличихме заплатите. Следващата година отново ще ги увеличим. Какво искат да ми кажат подобни хора? Че не трябва да увеличаваме възнаграждението на нашите военнослужащи? Той казва, че с закупуването на тези скъпи играчки, така перефразирам, но беше тук миналата седмица, едва ли не, е ясно са заложени корупционни практики. Къде точно са заложени? Еми ето, значи, закупуването на играчки не е моя приумица. Това е част от управленската програма. Това е част от програмата и на предишното правителство, защото проектите, които, два от трите проекта, които ще бъдат реализирани, са гласувани от миналия парламент. И тогава става въпрос и сега става въпрос за едно. Модернизация на българската армия. Нашата техника, нека да започнем в авиацията. Най-новите самолети, с които разполагаме, са транспортни самолети. Нека там да се концентрира вниманието, въпросното лице, и да се поинтересува защо са купени транспортни, а не бойни самолети. Бойните изтребителите, които имаме, бойната ни авиация, е от годините преди 10 ноември. Защото имахме фиксация през последните години за гражданската роля на армията, ако си спомням. Тя си изпълнява много добре гражданската роля армията, защото, както виждате, и при бедствия, и при наводнения, и при аварии, армията първа отива. Дори когато и тази поредна зима затрупа Северна България, отново поделението в Белене отиде да разчиства Плевенска и Врачанска област. Тоест армията си извършва своите ангажименти по отношение на обществото. И с самолети, и с хеликоптери, пренасене на катастрофирали хора,
по въздуха, или болен спешен случай, или донори и така нататък, или някой българин пострадал в чужбина, отива военно-транспортен самолет и го докарва в България. Армията си върши работата. Въпросът е следния. Не можем в името на един ефтин популизъм да продължаваме да загърбваме проблемите на армията. Проблеми има в много сфери. Проблемите се показаха сега и в годишния доклад, който излезе, и там май се потвърждава точно това, което каза президента, че авиацията ни, бойната ни авиация е приземена. Тя не е приземена, както виждате, правят се усилия и ето с включването на договора с РСК МИК, ние ще поддържаме самолетите МиГ-29. Предстои ремонт и поддръжка на самолетите Су-25, ние авиацията я вдигаме във въздуха. Само, че истината е, че тази авиация е закупувана в периода 88-89 година. Вече 30 години. Тя изтича. Има още 10 години живот. Проектите... А покупката на един самолет не е както отидеш от една аптека да си купиш хапчета. Да, да. Ти тази техника я поръчваш, трябва да обучиш пилотите си на тях. Тоест, от подписването на договора, а до подписването на договора има една година процедура по преговори, ако обществени поръчки. Ако влязат този месец тези... Само това казвам. Те влязоха във вторник, ще се обсъждат в комисията по отбрана. Точно утре. Така. Утре ще се обсъждат в комисията по отбрана. Но от сключването на договора до излитането на тази техника с български пилоти минават 2-3 години. От доставка на техниката, обучение на пилотите и... т.е. те да могат да я ползват. Няма за кога да чакаме повече. Също състоянието във флота. Корабите ни са от 80-те години. Имаме 3 бългийски фрегати, които бяха закупувани края на миналия, началото на този век. Те са почти подарък, тези бългийски фрегати, но те също имат нужда от модернизация. И оттам минаха 20 години. Не може да говориш за сигурност и да кажеш, бе, няма да харча пари, но искам сигурност. Виждате, че света се променя и то се променя към, за съжаление, конфронтация. И няма нормална държава, и ако някой политик твърди, че няма нужда от разходи за отбрана, нека да ми посочи една държава, една икономически развита държава, която няма собствена армия или няма модерна армия. Сега някой може би ще си помислят от нашите зрители Швейцария. Аз мога да ви кажа, че Швейцария е една от страните, която е много добре въоръжена, инвестира в отбраната си, не само в един, а в няколко вида самолети и бойна и бронирана техника, включително произвежда на своя територия бронирана техника. Сега, трябва да приключваме. Имам два въпроса и трябва да избера единия. Единия е за преговорите за сключване на договор за въздушното пространство с Турция, но се изкушавам да ви задам другия, който този е свързан с Стара Загора. И двата въпроса са важни. По този въпрос ще ви кажа. Няма такъв договор за защита на въздушното ни пространство от страна на Турция. Мисията по защита на въздушното пространство се изпълнява от българските военно-въздушни сили. Така наречената мисия по Air Policing. До сега единствено има сключено споразумение с Италианската република. Италиански и български самолети охраняват въздушното пространство. И нека да не се бърка Air Policing-а, защита на нашето въздушно пространство, с така наречените презгранични операции. За какво става дума? Ние подобни договори имаме с Румъния и с Гърция. Ако с нашите съседи, ако български самолет, когато се наложи да преследва нарушител, мине през чужда територия, да има механизъм на опознаване и сигнализация, за да не бъде свален. Или съответно, гръцки, румънски самолет. Не да тук въобще не става. Да. И тук пак се опитваха хора, които нищо не разбират от армия, от въоръжени сили, да говорят глупости, че доклада ясно е написано. Дори термините са различни, само че тези, които се опитаха да правят политика с това, са неграмотни и не различават мисията по въздушното, за охрана на въздушното ни пространство и през граничните операции. Не остана време за въпроса с имената. Над 800 сменени на местности в Стара Загора по инициатива и на вашия общински съвет. Въпросът е, някои започнаха включително да коментират факта, че ако трябва всичко това да бъде сменено. Защото едни си спомниха възродителния процес, други си спомниха Старозагорското, кога не е стана едно така напрегнато. Обаче паметниците и имената казват не е хубаво да се сменят, защото включително и за вашето име говориха, и за това на Ангел Джамбаски, и за многозина от нас, че те също сигурно трябва да бъдат преведени по тази логика. Вижте, следите от бича и теглото на 500 годишното турско робство трябва да бъдат заличавани. И това, че един общински съвет, по инициатива, верно е на общинските съветници от ВМРО Атака са предложили това предложение, общински съвет го е подкрепил, крайна края ще е решение на местния общински съвет. Благодаря. Но недопустимото е друго, когато дипломати се опитват да ударят по масата на суверенна държава като България, или се опитват да натискат и да притискат
общинските власти в Стара Загора. Имаше това такъв сигнал, говорихме за това в предаването. Това е недопустимо. Иначе в края на краищата, извинявайте, сега нека да вземем Монтана. Ми решиха хората Монтана от Монтанезиум от римско време. И какво общо имаше бившия Михайловград или Кутловица с Монтана? И за това ли трябва да дискутираме? Разбрах ви. Благодаря. От друга страна, Общинския съвет в Благоевград не реши да смени името на Димитър Благоев, Благоевград, и да върне старото име Горна Джумея. Поради да. Такива някакви други причини. Благодаря. Нека да не се бъркаме в Общинската власт. Благодаря ви много за това гостуване. Вижте с какво продължаваме.